Здравейте! Правя още един клип, като втори, нали? Който ще гримирам с завързани очи. И ето е моята сутинка отново, Габи. Така, хайде Габи, срещай. Аз... Здравейте, аз съм Гавриела. Това е моята приятелка, която е много непогладна. Габи, тя трябва да ме вържи. И ти път отваря. Чакай. Аз трябва да вържа. Виж, ако искаш ме покажа с камерата. За доказателство, че тя се връзва. Виждаш ли нещо, Поли? Не. Нищо. Не. Само бяло. Сам дете трябва да побървам, защото Сега... пътението е накосно да свърши. Не, I don't find your head. Не, но нищо не виждаш. По-нататъка. Вика. По-внимателно. Те сега, подите не сложен. По-нататъка. Синки. Това са по-големите синки. Не знам се синки. Това... Окей, да разбираш къв цвят. Аз не трябва и да разбирам. Не мога. Те сега бял малко над веждите. Те... А сигурно ли, че е бял? Не. Аха, ето ги. Ма какво ли ще ме направи? Да. Това е черен молив. Не трябва да ми казваш. Добре. Да. Аз съм крала, нали? Ами... Да, на майка ти. Не, моля те, не ми слагай спирала. Не! Сега... Кой знае за какво приличам, как ще се изтрия? Дайте, че... ти изтръгва да става. Какви бе? Де да знам? Е това! Где ме кажа пичо, бе? Оле, ми върте. Не. Сега.
Ой. Чели? Да. Черен рис. Черен чай. Не, добре, ще използвам това. Я покажи. Какво си използваш? Ага. Чудо. Това. Това. Пазете ме!